Личен и категоричен поздрав от Донка Виена. Донка казва: независимата наказателката казва на всички душмани. Към всички, които говорят зад бърбава, време е да спрете да лаете, кучета. Зад гърба ми казва го Донка за всички душмани. Донка се прибира скоро в България, идва уверена, силна и непоклатима. Пазете това, което имате, защото тя знае какво иска и как да го постигне. Донка го казва на всички, които И говорят зад гърба, и го казва ясно, да разберат всички. Донка казва, Донка казва, Донка казва. по-малко приказки, повече уважение. Донка го казва директно, време да се спрете, че Донка идва и ще наказва. Пазете си това, което имате.